Здравейте! Целта на това видео е да ви покажем различните начини, по които може да добавяте потребители към вашия профил. За целта трябва да отидете в контролен панел, потребителски акаунти и да изберете импортиране на потребители. Ще видите форма за добавяне на XML файл, който съдържа необходимите потребители. Начините за генериране на този файл са два. Първия е като използваме Excelски файл, в който да въведем потребителите и паролите им, след което да ги качим. Втория е да използваме форма, разработена от екипа на Mobi2, в която освен да качите потребителите, може да изпратите мейл и автоматично да генерирате парола на всеки един от тях. Нека първо разгледаме опцията за използване на акаунти с Microsoft Excel. Както виждате, имаме няколко полета, които трябва да бъдат попълнени. Първите три са служебни, след което следва локална роля. Тя задължително за вашата група, която е създадена, трябва да бъде ето тази. Login name, това е име, с което потребителя влиза в системата. Съответно имаме парола, език, пол и след това лични данни. Това е мейла, който той трябва да използва. Когато сте готови и когато сте попълнили всички потребители, трябва да изберете ето този бутон или този бутон. Разликата между тях е, че единия експортира само неща на латиница, докато с този бутон ще може да експортирате и неща, които са написани на кирилица. Това могат да бъдат потребителски имена или лични данни. Това е файла, който го качваме от тук. В случая сме генерирали само един потребител, който ще бъде качен в този момент. Това е потребителя, който сме създали. Когато той получи своите данни, когато той се регистрира, той ще бъде приканен да промени данните, паролата или имейла си. Втория начин, по който може да добавите потребители, е като използвате нашата система за добавяне на много потребители и изпращане на мейл към тях. Това ви улеснява в съобщението и в начина, по който тези хора получават информация за акаунтите си. Е необходимо да им изпращате мейли и ще го направим вместо вас. За целта трябва да влезете в групата, да изберете членове, сесии и опцията Import Users. В нея трябва да въведете трите имена на потребителя, неговия имейл и потребителското име, което искате да се показва. Може да направим втори потребител. И да създадем акаунтите. Когато това бъде направено, трябва да изберете опцията XML файл, който автоматично ще генерира за вас този XML файл, който след това може да качите в нашата система. Може да ги видите, техните потребителски имена и данните за тях. Те могат да променят всичко, без, разбира се, ограничението
за времето, в което те имат достъп. В случая по дефолт се създава ограничение, което няма крайен срок. Ако искате да го промените, трябва да го направите от акаунта на потребителя. Благодаря ви за вниманието.